направили тест на машината, с това да сортираме боровинките. Направихме някаква тестова програма. Пуснахме кутиите. Сега ще видим какво стане. Айде да видим. Хоп. Ето тук идва една зелена. Една зелена, една мека. Наистина мека. Наистина е мека. Оп, ето виж. Ето зеленичка. Ето ги зеленуча. Ето ги хубавите боровинки. Сега тук, ако има някоя лоша, трябва да махнем на ръка. Като цяло. Но като цяло са добре. Така, чакай да снимам там. Ето сега стигни. Сега ще напълни кутиите. Хоп. Еха. Сега, следващите. Хоп, следващите. Доживяхме. Майко. Малко преди базара я пуснахме. Малко преди базара, сега заслужавам ли малко винце аз? Няма боровинки. Чакай си. Сорти, чакай. Ние казваме на машината сорти, да. Оп. Айде пак. Сега гледайте се, това тук правилно ще се сортира. Оп. Само е тук. Тук трябва да сложим този дрехите. Ще сложим сега, чакай. Чакай, снимам важен момент. Кой е брал зелено? Сега ще видим ние от берачите. Хубаво. Добре. Пуска се, пак гледаме. Тегли.